Клен Ботеро. Това магическо капче. Това е класика в жанра, да. Значи трябва да видим какво е, да се запознаят хората, какво представлява този препарат. Това пак е за, нали, за хора с астматични. Да. Бронходилатор, да ти отворя бронхите, да поемаш повече кислород, тъканите и така нататък. Но има, той е страшно токсичен за миокарда, за сърдечния му. Тремори, крампи, едно такова леко главоболие. От изхвърлянето, нали, на повечето потени, изхвърлянето на минералите се получават тия крампи. Значи имаш една, ще ти споделя, ще се смееш много. Преди години, когато съм бил малък, нямаше никаква информация. Знаеш, имаше някаква схема, беше излезла в някакъв форум, анаболен ефект с Кленбутерол се постигал. Аз казвам, ще ти кажа две схеми за Кленбутерол. До 30 хапчета на ден. Чуй, не. Пробвай го. Как оцелях? Как оцелях, не знам. Значи, обаче стигнал следното заключение. От 10 нагоре, вече смисъл, тия страшни ефекти са толкова гадни, че не мога да станат по-гадни, разбираш. Говоря и се схващам, крампирам. Учета до 20-те години, малек, тако бях направил някакви поддърти години. Направо инфаркта чукаше на вратата, разбираш.